Да. Добре ли си, Руси? Добре ли си, брат? Много лошо кацна. Май да. Как е ръката? Добре. Дръпни колелата настрани. Ще имаш един пич горе. Говорим. Споко. Не се плашиш, купле. Тя стракалка ли е? Да. Можеш ли да си държиш? Давай, дигай. Малко почивка. Дай вода, Пешо. Не, още. Бради директно към болницата си, брат. Ти виж му ръката, бе. Как няма да видиш? А по тялото нещо освен ръката? Не. Нищо, това е само ръката. Малко е дявол. Виж, той... Само си държи главата нагоре, брат, моля ти се. Добре ми е. Не, по-време долу даже. Ще отпадат към този как се видя. Дори ако почне преминава, защото отгоре по крата ще бъде. Бая се. Не, така да си сега не мога да се търкаля, трябва да се скача. Не мога да Да, търкавам. мога така, трябва да. Аз не съм бавно, ама то малко да бутнеш ще стане. Ще можеш ли да слезнеш долу? Добре. И ще само да се опиташ. Добре, и така става. Ако ще направя се бавно, борам, без това нещо. Оп!